Уж не ме харесвате, пък влизате да ме гледате. Каквото има, като някои шпионки ме гледате. Ей! Не се заходиш, се ходиш. Защото ма дразни. Направо чудо тука бе, чудо бе. Как бясна тука всеки ден да ме дразни. Иска да кучи. Уи, как ви. Те са тези деца му. Бирджи. Сега гледайте, отиде на шопинг. Ще се върти, накрая ще купи кебабчета, ще кажа беше готва. Пък кебабчетата готови до лиман. Аз казах, че днеска не мога да готва да съм мирисъл на манджа, защото ще хода в инстанции. И тя сега отиде да пазари. Щяла да прави баница и сега ще видите 100% или рибърца ще се купи или кебабчета. Аз не знам менюто на Николинка, бе. И тя умира за кебабчетата, старозаве. Аз казах лична изработка за рисунката, пък тя Демека, аз съм била ги снесела. Майко, какви сте откачени побъркани тука. Какви сте откачени, или са правите луда за пенсии са правите, тук всичките са правите. Косът се пукнати, бе, като че ли няма да ги пукне. Нинка да дойде да ми помогне. Коя е тъс Нинка? Тя спи. Спи мечката, нали? Мечката няма да спи. Вярвате ли няма да спи мечката? До 20 часа, 5 часа. Какво? До 20 часа, 5 часа сега. 3 часа спи. 3 часа спи. Тя зато и ще стане мечка, Николинка. Торта ми дай тая. Тото и да не... Майко, съборих тортата си, я не знаеш какво направи. Как съм? Заслепени. Как съм, бе? Само ти ли ще кажеш? Тъс пък дето пише ужас. Карай си метлата под леглото, ти пък да видиш колко прахоля имаш. Карай си метлата под леглото. Не дей ми вика ужас. Най-мръсниците, аз нарочно казвам тъй да видя коя е чиста, коя е мръсна. Най-мръсните почва да правят забележки. Кандулке. Ужас вика, ужас. Кое е ужас, ма, а? Кое е ужас, ма? Луди са правите, зорла. Цял ден на тиктока стоите. Газ се видите пуканките, газ шетате. Куче влаче дире няма сти. Ма иначе сте първи на забележките. Като ако бяхте домакинки, щяхте да шетате да готвите, ма. Нямаш да седите от 24/7 тук при мене. Та каква съм аз и вие сте такива? Не дей ми века ужас. Искам да не сте макадър, ще макай на сина ми, направо ще стане война тук в къщата. Моля ви са. Голяма е клюкарка. Всичко отива гоншо, майката ти, гоншо. Жорито горкия на чукина на ковалнята, не знае коя страна да заеме. Ко да ти кажа, като няма Нинка, вика, мамо, ние ще се разберем, вика, ще нападам, вика, пред Нинка да не са цупи, вика.